В навечерието на коледните празници посетихме един българин, успял да сбъдне детските си мечти. За него успехът се дължи на това да бъдеш последователен. Той е директор на сатиричния театър, актьор и бизнесмен. Той е Калин Сърменов. Винаги съм искал да бъда рок-музикант. Това много ме кефеше. И бях, станах. Аз се занимавах с рок-н-рол повече от 10 години. Това беше, даже подарих си, спомня на голямата ми дъщеря първия диск и писах за сбъднатите мечти. При мен тези неща се случват. Въпросът е да искаш. След това исках да стана артист, станах артист. Въобще исках да стана кинорежисьор, станах кинорежисьор. Исках да имам рекламна агенция и студио, имам рекламна агенция. Не съм искал да стана директор. Не съм и предполагал, че стана директор на Сатиричния театър. Обаче това вече е бонус. Като си мечтаеш, мечтаеш. И съдбата викам, добре, чакай, сега ти помогна още малко. Аз нямам проблем с това, напротив. И мога веднага да ти кажа защо. Защото човек трябва да знае какво иска. Когато знаеш какво искаш, започваш да търсиш как да го постигнеш. И вие вярвахте ли в Дядо Коледа като дете? Да, разбира се как. Това е най-магическата работа, да повярваш в Дядо Коледа и толкова сладко. Моят татко, лека му пръст, аз нося един наивитет, който може би помага някъде в живота, някъде сигурно пречи, но нося един наивитет от моят татко. Той до 7 или 8, първи, не, или се 6-ти, някъде около 4-ти клас е започнал да се съмнява, че евентуално има Дядо Коледа. Те са му правили страхотни представления, при мен не е било така, разбира се. При мен беше много по-така, защото вечер или други години и други възможности, но аз вярвах много и се готвях страхотно като дете. И си спомням така, момента, в който съм разбрал, сигурно, че го няма, не си го спомням, но си спомням разочарованието, че вече не се случва това нещо. Тази трепетна подготовка, това очакване, че е сега нещо ще стане, което е един път в годината и идва един човек, който е много благ. Голям, той ти дава едни подаръци, които цяла година ти си слушал, не знам си какво обещава, си писал си писмото и той пристига. Има една много хубава случка с моят приятел с тяхното дете. Той непрекъснато искал колело. Майко, татко, купете ми колело, купете ми колело. Тя каза, чай бе, Дядо Коледа стигна се. Купете ми колело, Дядо Коледа. И наистина Дядо Коледа пристига, носи едно колело и той тъжен. Дядо Коледа му дава колелото, той все по-тъжен. Взима колелото и тъй като, по-стара моето момче, защо си тъжен? Нали Дядо Коледа ти донесе на колело? Тя каза, да, донеси ми колело. И защо не се радваш? И как да се радвам? Човека не ми е никакъв. А аз цяла година ви мога за едно колело. Тоест, този наивитет е много сладък. Какво ще пожелаете на нашите зрители за Коледа и Нова година? Едно единствено нещо. Да продължат да вървят по пътя, който те са си избрали, да вярват в него и да не се отказват. Независимо дали идва нова година или новата година, ние винаги я приемаме като един предел, като едно начало, като един край. Но много е важно да не се предадеш. Конфуций с Дзъ в един въображаем разговор са говорили. Конфуций казал, всъщност разговор е въображаем, философски разговор на Конфуций с Дзъ. И Конфуций казал, важното е да оцелееш, докато Дзъ му отговорил, важното е да издържиш.